Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Нощта в Западна и в Централна България ще продължи да се развива купеста и купесто дъждовно облачно, временно интензивни и придружени от грамотевична душки и усилвания на вятъра. Ще ли утре предвидение за значителни количества и силни грамотевични бури е в сила в 12 области в Западна и Централна България. В Източна България ще се задържи предимно слънчево. Ще духа да умерен вятър от изток. Дневните температури слабо ще се понижат и максималните ще бъдат между 25 и 30 градуса, в София около 25. По Черноморието ще бъде предимно слънчево. Ще духа слаб да умерен вятър от северо-исток. Максималните температури ще са между 27 и 29 градуса. Температурата на морската вода е около 27 градуса, а вълнението на морето ще бъде 3 бала. В планините ще се развива купесто дъждовна облачност и на много места в масивите от Западна и Централна България ще има проливни валежи и силни грамотевични бури. Ще духа умерен североизточен, а по билата северо-западен вятър. Максималните температури в курортите ще са от 12 градуса на Леко до около 21 градуса в Банско и в Добринище. Новата седмица ще започне с предимно слънчево време. Около и след обяд ще се развива купеста облачност, но превалявания се очакват само на отделни места в планините на Западна България. Температурите бавно ще се повишават. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви спокойна нощ!